вечно време. Обаче, сега ще ви покажа, че ние не знаем абсолютно нищо за сърцето. Кой си представя? За сърцето. Чуял съм се много пъти, защо точно става форма, защо пък това да значи сърце и така нататък. И като попаднах в набора, намерих отговор. Значи формата на символа произлиза, в набора има 4 вида съзнание. Първият вид е ето така затворено, което означава аз съм да изолирал от света и наблюдавам вътре в себе си. Вторият вид е отворено ето така, което означава наблюдавам света, обаче без да го променя, просто го наблюдавам. Третия вид е насочено към себе си, което значи аз искам да получавам, искам да взимам. И най-накрая насочено на Бога, както бяха на уния там постигнете просветление, което значи служа, дарява. И сърцето произхожда символа за него, от това съзнание, което иска да взима и да получава. И когато каже обичам торта, това какво значи? Искам торта, да. И в едно време се считало, че всички желания, купнежи, така нататък се съдържат в сърцето. И оттам има фразата тая в сърцето си, какво беше още... Да, но тая в сърцето си е предостатъчно, значи там съдържа нещата. В египетската митология, когато починал човек, се считало, че неговата душа тръгва на път изотвърнато и там срещано не помня името на Бога. И на една везна, този Бог слага от тази страна сърцето на човека, от другата страна едно перо. И ако сърцето е по-тежко, значи то е пълно с разни купнежи мисли и намерения и човек отива в ада. Ако сърцето е чисто, то тежи колкото перото и тогава човек отива в рая. А когато нашето сърце е пълно с разни купнежи, така, като това ни измъчва, защото ние искаме да получим разни неща, това не винаги се получава. И в българския език старата дума за сърце е сърдце и оттам имаме сърдечен, обаче имаме и сърдия се. А кога се сърдим? Когато не получим нещо. Да, когато не получим това, което искаме. И виждате, че смисъла на този символ и въобще на сърцето, въобще изобщо не е това, което днес към се приписва. В алхимията, сега ще ви покажа съвсем наглед. Символа, ето го, този символ означава сярна киселина или жлъч, което въобще няма нищо общо с възвишената чиста любов. Обаче, пък навсякъде, особено интернет културата с всички тия чатове, се разменят милиарди сърчета, сигурно всяка минута. И се слагат ама навсякъде, но ние сме загубили представата 24, да кажем. Обаче това 24 не съответства на нищо. Аз си мисля, кой знае какво е, така ще го оставя. Хубаво е, като броиш, да излезнат под такъв брой на нещата, че да съответстват на реални неща от живота. И най-накрая дойдохме тук с един приятел, той ги осветли по-хубаво и видях, че това не са точно отделни черти. Ами тук имаме две черти свързани като буквата Н или като хаш. После една отделна. После пак хаш, пак едно И, да кажем пак хаш, пак И. Три пъти се повтаря това нещо. След това имаме 6 отделни и най-накрая 5, през които преминава един фин зигзаг. Или това са три групи от числа. И това са числата 3, числото 6 и числото 5. Обаче, понеже в фигура се чете наобратно, там трябва да са единици, десетици и стотици. Или имаме 365, което се съответства на дните в годината. Да ви кажа, много е трудно да определиш колко дни има в годината. За тая цел ти трябва да имаш две понятия. Първото понятие е, че имаме година, че тя ще измине и че ще започне следващото, което е същото. След това трябва да имаш понятие за дата или ден, който е уникален и който може да се повтори после, през друго. И най-накрая ти трябва да имаш някакъв механизъм, по който да отчетеш, че е дошъл този ден отново. И да преброиш между двете повторения на същата дата, колко дни са изминали. И затова хората са правили такива мегалитни съоръжения, където, примерно, да кажем, на 21 декември Слънцето на най-низко си положение, като изгрява, ще светне през един отвор и ще падне светлината един кавес и знаеш, че това се случва само единствено в този ден и започваш да бръш, като пак падне там светлината, си определил колко. Коя е?
Добре, чудесно, съответно женската е отляво. И тук какво ни прави точната книга? Има крака. Значи стреми се да прави нещо, от което има полза в ежедневие. А ръцете, я виждам. Иска, ама не просто иска. Тя ще направо си изчупи китките да иска. Значи много иска нещо, от което да има полза в ежедневието. В същото време нейната женственост е напълно хоризонтална и спокойна. Мъжката фигура е нарисувана малка в сравнение с женската, което означава, че мъжът е зависим или подчинен спрямо жената. Формата на ръката на мъжката фигура, значи ерекцията тук, това е ръката, тя е тази позиция, която в египските иероглифи означава принасян дар. Мъжът принася дар към женствеността на жената. Изведнъж се сетил, че може да има облаги от цялата работа и да го използва. А тук тая е по-сложна, разделена на два етапа. В този етап мъжката фигура е в възбудено състояние, обаче не е нарисувана ерекцията. Това е тантра. Аз съм предизвикал своята сексуална енергия, обаче не разходвам. Тя се натрупва в мен и захранва моите чакри, а за всяка чакра е свързана една жлеза с вътрешна секреция. И това стимулира моите вътрешни секреции. Те отделят хормони, а хормоните са моите естествени ръкници на тялото, които се символизира от отровната гъба. Или все едно аз се дрогирам, изменям съзнанието си, обаче без да приемам вещества отвън, а като предизвиквам реакцията на ендокринната си система. В същото време, колана на женската фигура вече е ветрилообразна, което означава, че тя се вълнува и е готова да зачете. Когато се изпълни нужните условия и вече нарисувана ерекция, т.е. обменя се сексуална енергия или творческа енергия, се получава свързване с небесата или хората са достигнали до етапа, в който използват сексуалното взаимодействие, за да получат просветление и познание. Беше необходима цялата тази подготовка по коридора, за да приключи ума от ежедневно съзнание към вече такова, което може да вижда отвъд. Защото това се е случвало и на наши академици. Виждат тук с ежедневна сил и виждат това е оградка, там има светенца, гръбки и борщ. Не, че не може и така да се чете, обаче това би била само повърхността на нещата. Много съжалявам, че не сте се облегли хубаво и се чувствам малко зле, че се измъчвате. Как сте? Добре, добре. Знам, че ме извърхте, но... Сега, тук до слънцето има един символ, който можем да го разделим вертикално на две части. Все едно сме го разрязали. И ще се получи нещо е такова, само че това е с по-къси. Значи това е една производна на тоя. Това е друга производна на тоя. И тоя символ е същия по форма и размери, като е тая част. Около Слънцето и се проявява по четири различни начина. Много е лесно. Луната? Не, Луната е около Земята. А Земята е около Слънцето. Да, Земята. Значи, карам ви да по този начин ви карам да повторите моите разсъждения, по които стигнах до тия изводи, за да видите, че то е съвсем логично, а не е примерно да съм го сънувал или да е било по телепатичен път. Съвсем не е лесно. Ти трябва да разполагаш с някаква техника, с която да измериш колко голямо вижда Слънцето. И то става въпрос за много малки, значи орбитата ни е на 150 милиона километра, а разликата е само 5 милиона километра, т.е. това е там колко да е нещо от кода на 2% или 0,3%. На око няма да можеш да го хванеш. После, знаете ли как според нашата съвременна наука работи Слънцето? Има ядро, в което се извършва термоядрен синтез, там се сливат ядра на водорода и се образуват ядра на хелия, от което се отделя много голяма енергия. И ядрото излъчва много високо енергетични лъчи, т.е. гама лъчения, а те в мантията се трансформират и от короната излизат под формата на видима светлина. И тук имаме абсолютно същия модел. Имаме едно ядро, в което има две точки. Да нарисуваш ядрото на водорода, ти трябва да точка, защото то съдържа един протон. Или имаме ядро, в което има два протона или две ядра на водорода и ядрото излъчва лъчи, но не всички лъчи излизат същите.
И тук се извършва трансформация и короната излъчва нов вид лъчение. Дали това е нарочно, дали просто по случайност, така не знам, обаче перфектно съвпада с съвременните ни представи как работи Слънцето. Нещо друго. Това вече може да го гледаме не като Слънцето, а като Земята. Тогава имаме една идея, 3-4 фази или положения на Луната около Земята, с твърдението, че всичко това се случва за 27 денонощи. После, ако това е, продължаваме да го гледаме като Земята, виждате, че около нея има една спирала и един от лъчите я чертае по време на въртението. И този лъч е показан като по-основен от другите. Чували ли сте заявлението прецесия на равноденствията? Така, то представлява поплащане на земната ос с няколко градуса и връщане в изходно положение. Това трае 25-20 години и се разделя на 12 космически или зодиакални епохи по 2100 години всяка. И заради това поплащане на оста, Северния полюс постоянно си сменя положението по звездното небе. Сега сочи почти в полярната звезда, след тя години сочи на друго място, после в друга звезда и така нататък. И нашата съвременна астрономия изчислила пътя на Северния полюс по звездното небе и е достигнала до извода, че той е ето такава спирала, която е абсолютно съща с нарисуваната тук спирала. И представете си, ето това е полюс. Ако тук нарисуваме Земята и посочим как полюса чертае тази спирала при въртението, се получи точно това нещо. И трябва да знаеш какво е взаимното разположение на тия три символа, защото то благоприятства или не благоприятства едни или други начинания. И ако кажем, че първи е когато са подредени Слънце, Земя, Луна, тогава на всеки следващи първи подредата ще е абсолютно същата. И тогава първи значи нещо, тогава 15 значи нещо, тогава 12 и 20 също значи нещо. Такъв календар е по-труден за работа, обаче е истински календар. И в такъв календар има 13,5 месеца и извъртяването на това колело показва изминаването на всички месеци за една година, обаче липсва половинка от месец, защото там са 13. О, ето тук имаме 9 точки, които могат да са 9 денонощия. С две черти отгоре, т.е. 9 и 9 е 27 и един знак, който значи преобърни прати после в знамената от 27 втори или това е точно тази половинка от месец, която виждаше. А тук има два символа, които значат два пъти да се изпълни цялото. В две съседни години има 27 денонощия по 27 месеца по 27 денонощия, което представлява един завършен цикъл, а в нагоре числото 27 е на особено висока почта. И виждате един не просто сравнително сложно устроен календар, обаче пълноценен и насочен към, към магическите практики. А ето не случайно Магура има в корена си думата маг. Никаква еволюция, започва човешката история. Не, че тялото не е съществувало при това, напротив, то е съществувало, обаче в него не е живял човек. Човека започва да живее в тялото тогава, когато той може да се разпознае, да се осъзнае като човек. И след това, за известно време, живота върви равномерно добре, после има някакви проблеми и живота бива скъсан. Настъпва катаклизъм, който почти унищожава хората. Обаче след това живота бива възстановен и до тук е свършва запис. Това нещо се е случило преди 25 000 години в епохата Водолей. И когато имаме ветрилообразна форма, обърната с острия край надолу, това значи смърт. Или е дошла смърт от небето, която е прекъснала лентата на живота. А преди 25 000 години започва последния ледников период. Наистина това е глобален катаклизъм, който почти довежда до изтребване на човека. И, например, в Сибир е намерен мамут, който е умрял направо с тревата в устата си, замръзнат. Значи замръзването е било изключително бързо. Значи този катаклизъм настъпил мигновено, за минути, за часове. А в ледници от това време по цялата Земя се намират завишени концентрации на метали с космически произход. Как ще дойдат метали с космически произход на Земята? А това е смърт от небето. Перфектно съвпадат нещата и по дата, и по смисъл, и въобще по всичко.
Пришествие обаче то не е станало преди 2000 години, както твърди Библията и християнство, а то е станало преди 2000 години. И той подчинява жените и ги кара да вършат ритуал или да служат на Бог. Той им дава нова религия. Първоначално религията е била към богинята майка, обаче след това се обръща полярността и вече е към Бога баща. И има много интересни съвпадения с богомилството и с християнство. Например, в главата Апокалипсис и Откровение Бог казал на хората: ще отида в дома на човека с делбата и там ще остана. А знаете ли кой е човека с делбата? Например, в астрологията дом може да значи период по време на, а човека с делбата е Водолея. И Бог наистина е дошъл именно в Водолея. След това Богомилство твърди, че Бог наредил на Сатанел, първоначално те били едно цяло, като Сатанел бил творческата част, а Бог е енергийната, духовната част. Това, че Бог не може да твори, а Сатанел може да твори. Но Бог и Бог наредил на Сатанел да създаде материалния свят и Сатанел го създава. Това съответства точно на богинята майка, която създава света и хората в ден. И Бог дал на Сатанил да управлява света за 7 века, а в 8-я щел дойде да си го вземе. И в продължение на 7 квадратчета живота върви по един начин, а Бог идва в 8-я, взима си света и той започва да върви по друг начин. Значи една звезда, която се върти там с 13-те лъча, създаваше 7 от един вид, в 8-то нещо странно и 5 от друг. И тук имаме 7 квадратчета, в 8-то се къса и 5 правоъгълнища, т.е. това е разгънатия вид. Или въртенето на нова поражда събитите тук. След това, прилича ли ви на нещо познато от биологията? ДНК. Колкото и да лудничам да звучи, вижте сега какво се получава. Ако това е ДНК, значи това започва тук, свършва тук, а онова започва тук и свършва тук. И наистина при 43 000 години идват кроманьонците, които променят ДНК картата на Европа и това съвпада с този период. След това, преди около 32-3 хиляди години, точно се пасва тук, има съвсем малка промяна, някакви други такива хора мигрират и в Европа. После обаче, последните останки от неандерталци датират от преди 25 хиляди години, т.е. от тук край с неандерталците. Обаче пелазгите, коренното население на Балканите, възниква преди 25 хиляди години, т.е. от тук насам. След това, преди около 17-18 хиляди години се получава някакво завръщане на стария ген, който се е явил е тук. И най-накрая, преди 14-500 години, тотално се променя отново генетиката на Европа или това напълно съответства на реални археологически находки във времето. Има една дума, съставена от две думи, полумесец. Така. В същото време обаче това е и новолуние, така се отбелязва новолуние. Сега, що е новолуние, значи става въпрос за синодичния лунен месец, който е с 29 дни на нощия, или то е между две новолуние, между две полулуние. Обаче, що е половината от него, значи трябва колко е половината от 29? 14,5. И имаме половин месец. Имаме 14 дълги черти и една на половин дължина. И един символ за край, за изчерпване. Или тук са казали, че половин месец се изчерпва за 14,5 денонощия, така, а пък отдолу имаме 7 черти, обединени в едно, а това кое е? Седмицата. И два символа за изчерпване, или две седмици в половин месец. Това е истина, нали? Тодор Стойчев, виден цитиран от много вестници и списания и следовател на пещера Магура, твърди, че културата от Магура е била недостатъчно развита, за да има понятие за седмици и за месец. А понятието за седмици и за месец е с площ 1 квадратен метър и не само ще изкюравяме и ще записваме. И този човек това не го е видял. В Магура трябва да броиш, много трябва да броиш. И да мислиш на какво реално явление съответстват тия числа и то всичко си идва, даже символите са абсолютно същи. Днешен новолунието се отбелязва точно по това начин. Горната му част е фуниевидна. Той няма такова съзнание. Значи шамана, когато изпадне в транс, той губи съзнанието си и се превръща в проводник. Обращаване на това, което прави в ежедневието. Така, и шамана изпраща една душа да стане част от Бог, като и ден днешен български език
е, значи съм, ставам, приличам на и така нататък. Шамана е страшно, защото да стане част от Бог, като тук е показано числото 3, много вероятно нещо свързано може би с 3 денонощи и така нататък. И тая душа се връща преобразена, готова да се природи. Това насочване на Бог показва това стремеж за въплащение в материя. И т.е. душата е готова да се природи и тя прескача и влиза да участва в орената на сцена, като е мъжа, жената готова да зачере, знаем това заради ветрилобразната форма на колана, и оня, който ще се преражда. И Лимагура казва, че за да се получи зачатието, трябва тия три участника, а само биологичният процес на самоспазване на жената въобще не е достатъчен. Или тук става въпрос за гробен живот, за прераждане и така нататък. И в следствие на това зачатие, жената се трансформира, тя вече няма, може би на едно по-повърхностно ниво на нещата, да означава и кърмене, и отгоре числото 5, може би 5 месеца. Чувал съм, че във форма на БГ мама било по-изкуване до кръв, колко месеца, дали 2-3 седмици се кърми, дали 4-5-6 години се кърми. Вече всяка си имала предпочитания и аргументи, но първият зъб на детето расте на 6-тия месец, което ще рече, че трябва минимум 5 месеца. Сектърният период е рекла, че от 6-тия вече може нещо друго да се яде. Тук, за съжаление, вандалстването е затрило информация, но тук отдолу под вандалстването приличат оригинални символи, пак пренашето, по-големи символи на духа, значи то получава някакво израстване на обучение и получава символ от дом, стопанство и царство. Палеолита, къщата на хората, гледане в план, се изглеждали така, предверие с две огнища и две помещения зад предверието. Не абсолютно всички, а например на 70-80% това е била схемата на изграждане. И като получи дом стопанство и царство, получава символа за власт и се разкачва на кон, което ще рече, че той вече е владетел. Обаче той не е нарисуван с тяло, а е нарисуван като просветлен дух, само една частичка на дух. В българската традиция при царете, когато това е било в началото, като стане цар, той си губи името и фамилията и получава ново име. И това значи, че той не е цар заради себе си, а че той изпълнява важна функция. И тук, защо е трябвало първо да се прероди? Причината е, че се считало едно време, че владетеля е и върховният жрец и неговата функция е да осъществи на земята божествения ред и замисъл. А ако царя се е крадлив и лъжлив, той ще деформира и ще наруши божествения замисъл, а за да се избегне това, първо се спрашва душата при Бог да си я пречисти и да си я поправи, да вложи в нея новата програма и тогава да я върна да се зачене наново. В днешно време какво правим, ние гласуваме за някакви хора, нищо не знаем и тях. И те после се оказва, нали, че са сипват божествения замисъл. И при траките този процес е бил частично омекотен. Докато в Магура не се казва, че човек най-вероятно наистина умирал, за да може да се прероди наново. При траките по-късно са го омекотили тогава, чрез отвари, са въвеждали бъдещия владетел в изкуство на кома за 3 денонощи. През това време шаман му е баял и му е водил до душата и изобърнато да стигне до Бог и после я е връщал обратно и до театър, този владетел се е преражал и така му това е било по-театрално, а това си е било истинско. Кой би станал, кой би желал в днешно време да бъде министър-председател, ако ще трябва първо да умре да чакай да се труди, нали? Няма да стане тази работа. Той отива не заради това. Той отива е там стопанството, където е. Да, той е за стопанството. Той е за стопанството. И нямах никаква надежда някъде да намеря този символ, обаче съвсем случайно мисля, че ти да си кричат. Продължиме тази чакра на сгоре. Докато бях на крепостта в Ловеч, под крепостта има една черква, която е направена с камъни от крепостта. И там, където на камъните има символи, те са били оставени навън и това е на един камък, значи той е бил на самата крепост. И на българска царска крепост има символ от Магура, леко модифициран, защото вече сме православни християни, който прилича на по-латинна крепост. Така, символ, който в Магура се отнася именно до създаването на царе, в процес, който траките после са наследили. Значи това всичко да показва, че нашата линия на културата си е свързана с това тук, което го виждаме и проистича от последните 42 хиляди.
Например, като ми казват, че йога и медитация идват при нас от Индия, малко не съм до край склонен да го вярвам, ми се струва, че първо от тук са ходили до Индия, пък ние сме забравили, пък те са се връщат. Но, както и да е, това, че се намират в полза, лото си медитират, показва, че това са интелигентни, целенасочени същества, които имат съзнание. Защото, например, животните не медитират и не правят йога. И виждате, съществата са човекоподобни, но не са хора. Така, и считам, че това е оная същност, която творили Твореца или богинята майка. Може да се обърне внимание, че крушовидното тяло вероятно символизира бременността, тъй като тя ражда всичко от себе си. И тия три образа са нейни три проявления или три аспекта. Всеки от тях върши определена функция. Ето тук е описано, че чрез стрелеца, това е човек, който се стреми да постигне нещо, а Елена символизира неговата цел и той е образ на богинята майка е посредник, т.е. той води стрелата до целта ѝ. Тя подрежда събитията, така че нещата могат да станат и може и да не станат. И предполагам, че виж, ми се е случвало, много да искате нещо или много да ви е потребно, обаче да няма никакви сили да се случи. Ама изведнъж нещо така се разбърка, то напълно неочаквано и хоп, това, което ви трябва или го искате, вече е възможно и се случва. Това се дължи именно на тая богиня майка, защото тя има способността да променя събитията. Вътре в едната виждате ли нещо? Жена е това. Едно женско лице, нали? Което си е почти човешко. Ама малко по-различно, скулите са едни големи такива, челото е ниско някакси. Погледа особено вижте какъв е. И счита се, че жреците, които са работили в Нагура, са били жени, понеже тук е записано слово на богинята майка. А в древността за жреци на определен бог са предпочитани и негови наследници, като даже сигурно предвидени генетични наследници, не просто да са наследници. И представете си сега, че богинята майка не е само някаква идея. Ами е била истинско същество от плът и кръв, което е усетило земята, както е показано там, е човекоподобна, ама не напълно човек. Тогава, ако това е вярно, богинята майка може да е имала дори потомство живяло на земята. И тук ще ви покажа, близо до Белоточик на 1 км има скала, изглежда ето така, която има същата ромбовидна глава. И двете имат тъмък врат, и двете имат крушовидно тяло. И това много невероятно да бъде съвпадение, защото тая глава има уст, ноздри, скули, вежди, очи, брадичка, абсолютно всичко, за разлика от всички други скали. Изглежда, че някой е доработвал част от нея. Значи, при другите скали, гледаме от различни посоки и приличат на различни неща. Тая, само единствено на тая, от която да гледаш си е една глава, стояща върху крушовидно тяло на тъна глава. И тая глава, представете си, че е обърната на обратно. Имат значителна прилика, много прав нос, разположени със съсредоточени. Ако богинята майка наистина не съществува в тяло, може това да е древна скулптура, която показва как изглежда нейното тяло, защото тук не случайно са нарисували в профил, за да се види формата на главата. Поред вярната на хората, тук е живял змея, който е дал на хората страхотни познания. И в крайна сметка се стигна отново до него и дори до хипотетичен образ на това как изглежда. И много ви благодаря за търпението и за вниманието. И в пример на изследвана лекция. Изхода на Магура. Сувенирчета. Ето от тук може да се купите. Много хубаво вино от винарна Магура. И да хванете влакчето 2 км до изхода, за да не вървите пеш под жаркото слънце. И ето го и нашия екскурзовод. Ето, чудесна лекция. Благодаря, много ни хареса.